Здравейте, здравейте и добре дошли в част 3 на живота на Христо. Всичко приключи от втората част, като момчето каза, че ще убие Христо. Да започваме. Сега трябва да отида за оръжия, за да купа оръжия и да ограбя банка, да взема пари, да се направя, че съм някой друг и да влезна в къщата му и ще се представя като негов приятел и ще го убия. Дигайте ръцете горе. Тук съм, за да ви убия всичките и да взема парите от сейфа ви. И то от големия с биткоините. Добре, давам ви картата. Моля, само не ме убивайте. Тук работя от 3 години и съм събрал доста пари. Не искам от цялата тази работа просто да умра. Добре, значи ще си вземем бялата картичка. Така, довиждане. Сега, кой ще ме спре? Всичко е готово. Избягах от банката и не ме подгори полиция. Сега мога да си избягам. Ха-ха, пристигнах с пари в къщи. Сега всичко е наред. Мога да си купя нещата, които ми трябват. Ха-ха-ха-ха. Момчето се е почивало на масата, хапвало си хубавата ябълка и изведнъж чул звънеца. И решил да провери на камерите, да види какво се случва. Отишъл при камерите, но нямало никой. И за него това е доста странно, защото по принцип, ако някой ти звънне на звънец, ще изчака да му отвориш. Но нямало никой. А той не поръчвал нито пратка и нито не очаквал гости. Но проверил на другите камери. И забелязал нещо. Как буквално едно момче с стрела, която може да му запали врата направо и която може да го убие, не се е очудил. Това е просто приятеля му, който се прави на тъп. Но, после като забелязал, че това наистина е убиец, пообяснял: хей ти, какво правиш тук в моята къща? И ако не се махнеш до 3 секунди, ще те убия с този пистолет. Ядосаме. Тази стрела няма да ти направи нищо. Затова имам помпа. Пум! Пум! Момчето паднало на земята от тези кървави машлици по тялото си и се случило това. Момчето полежало малко в болницата, но се случило
нещо супер странно. Момчето успя да се събуди, но като забелязало, че кожата му е чисто черна, той побеснял. Какво се случва? Какво се случва? Защо съм с черна кожа, а не с бяла, както по принцип? Но господине, това е само временно. Това е просто временен процес. Нищо няма да ти се случи. Няма и да умреш, няма и да починеш. Така че не се страхувай. Това е просто временен процес. Кожата ми стана по-светла. Добре, благодаря, че ми казахте, че това е само временен процес. Няма сега да се страхувам, просто ще се легна. Момчето спало сладко и изведнъж се събудило. Кожата ми е бяла, аз съм жив, всичко ми е наред, нямам рани. Това е чудесно. Здравейте, господине! Днеска ще ви спишем от болницата. Ей, най-после оцелях! Момчето излязло свободен, щастлив и много щастлив. Но момчето буквално било в затвора, защото първо, че е ограбило банка и второ, че е пробило момчето с пистолета си. Но той той бил в Илия 2, където била точно починалата майка на човека, който момчето е застреляло. Но той не обърнал много внимание, но искал да излезе на двора да потича и да повдига тежести, но полицая не му дал. Но той се е досъл и е решил да се прокачи през тази шахта. И как? Той чупел, изведнъж, какво се случило? Шахтата се счупила. И той със щастливо лице излезнал от затвора. Най-после избягал в този смотан тъп затвор. Сега трябва да бягам, че може и да ме забележат. И той избягал в съда буквално, защото той знаел, че тук има едно място, където може да се скрие от полицията. Това е мястото на брат му, където той бил работил като гангстер преди той да се роди. Защото те имат в принцип 20 години разлика. Той сега, брат му е на 40 и няколко, а той сега е на 25. Така че той бил много щастлив и пуснал да прави пари машината и се радвал на живота. Но момчето като разбрал това, но Христо като разбрал, че момчето избягало, доста се притеснил. Но не обърнал внимание, защото вече знаел, че ако някой му позвони на вратата и не очаква гости, защото и без това няма приятели, тогава е той. И няма да отваря никога. Но не се знае. Може и някой път да отвори. Не се знае. Но момчето решило да излезне. Но това е била голяма грешка. Защото момчето, което убило Христо, по-точно пристреляло Христо,
се е разхождал точно на мястото, където Христо ще отиде. Но той не знаел и решил да отиде точно там. И преди това, защо без бъргър, без така да си вземе нещо да хапне вечерта, че нищо не е вечерял, и да си вземе тук една количка пържени картофки и бургер и така да си хапне вкусно. Хапвал си и така изял всичко. И сервитьорът дошъл и казал: здравейте, господине, струва 20 лева, платете си го, ако може. Заповядай, това са $10, но са 20 лева, така че ги приеми. Благодаря ви, господине. Ще тръгвам. Сервитьорът, докато работел, той бил и на драйв-трото, изведнъж дошло едно момче и казал: извинете, може ли да взема една кола, 2 пържени картофки, 3 Биг Мака, 2 Мак Чиса и една вода. Господине, сервитьорът казал: господине, трябва да платите 30 лева. Но момчето нямало пари. И казало: извинявам се, но може ли да плати утре? Казало му. И той казал: добре, ще съм щастлив, ако ми дадете парите утре. Аз и без това не измислям цените и мен не ме интересува дали ще платите другия месец или другата година. Мен ми е важното да получа парите. Вече Христо станал на последната си година жив, защото на следващата си година, когато стане вече на 61, ще умре. Защото доктора му така казал. Но той решил да изгледа едно хубаво клипче за хубост. И гледа такива лами, простоти, говори с хората. Също си месенджеръл, хаквал, играл, всичко си правил на този компютър, но изведнъж му приушал толкова много и той починал. И хора, това беше края на целия ми сериал. Така че, ако искате още сериали или филми, например, не се знае, пишете в коментарите. Ще се видим в неделя.